Здравейте, добро утро. Днес е 2 май. 1 май мина, някои празнуваха, някои произнасяха речи. Добре е малко да се коментира случилото се, за да си дадем сметка в какви условия живеем, какво се случва около нас, какви са възможните изходи от тази ситуация, в която се намираме. На мен ми се струва, че имаме интерес всички ние да разсъждаваме повече върху случващото се, да търсим смисъла, да разгадаваме кога някой говори нещо съвсем искрено и има чисти намерения, кога някой се опитва да ни лъже и не просто се опитва, а си ни лъже и намеренията му съвсем не са чисти, баламосвани и така нататък. Ако не се опитваме да разгадаваме всичкото това, ако не включим дори чувствата си, дори и усета си, рискуваме да се подвеждаме непрекъснато, да правим грешки. На лъжеца да му се възхищаваш и да си мислиш, че той много искрено, хубаво говори, че е честен и така нататък. Да смяташ, че и мошенника е съвсем честен е глупава работа. А пък ние сме доказани наивници, мнозинството от нас, българите. Ето по тази причина пред мен е отворен един сайт, в който има информация относно речта на Сергей Дмитриевич Станишев на 1 май. Той казал, и това е така възловия момент в изказването му, бизнесът трябва да бъде социално отговорен. Очакваме бизнесът да бъде социално отговорен, каза премиерът Станишев пред участниците в първомайския празник в Борисовата градина. Не малко беше направено, за да има добри бизнес условия, посочи той. По думите му, икономическото развитие трябва още по-ясно да се преобразува в увеличение и сигурност на доходите, така че гражданите да почувстват плодовете на своя труд. Сега всичко това вижте колко прекрасно звучи. Надолу ще видите, има още по-прекрасни неща. Направо човек да се развълнува от възторг. Каква грижа за нас. Просто трябва да чакаме. След време всичко ще стане много хубаво. Бъдещето ще бъде бляскаво. Просто се иска търпение. Ето това е така един възлов момент пък на лявата лъжа. Сега, какво означава бизнесът да бъде социално отговорен? Бизнесът си е бизнес, той си има свои цели, има технология. Това е една игра, бих казал, в която целта е печалба, съвсем естествени неща. Как така бизнесът да бъде социално отговорен? Социумът, по някакъв начин да принуди бизнеса да прави нещо за този социум. Но аз смятам пък, че бизнеса поначало си е доста социално отговорен, защото той, развивайки се по своите си правила и закони, създава примерно работни места, предлага много стоки на пазара и така нататък. И изобщо има огромна социална значимост за бизнеса, капитализма и капитала изобщо. С пожелание не става да кажем, ето днес бизнесът ще бъде социално отговорен. Той си е социално отговорен поначало. Мен ми се струва обаче, че тук Станишевчето, то не знае горкото какво точно казва и защо го казва, просто трябва да се хареса на бабичките. Трябва да каже някакви там фразички, които да отекнат в старческите сърца на червените бабички. Говори абсолютни глупости. Не може да кажеш, трябва да бъде социално отговорен, след като е. А пък ако иска да ни убеди, че един вид за властта може да застави бизнеса да дава някакви подаяния и примерно да плаща по-високи данъци, това ли е социалната отговорност на бизнеса? Какви са тия глупости? Значи бизнесът сам трябва да пожелая да плаща по-високи данъци. Та държавата след това да раздава подаяния на бабичките и те да се просълзяват. Глупости! Абсолютни глупости са това. Нямам просто думи. Но дайте още малко по-надолу.
Премиерът обеща през следващата година да има много повече инициативи, насочени към по-високо качество на живот, по-високи доходи и по-строг контрол от държавата над работодателите за правата на трудещите се и здравните условия на труд. Ето тук пък аз това не мога да схвана. Какви са тия работи? Как може такова нещо да се говори? Как не го свиркаха тия на митинга? Значи обещава от следващата година. Не кога да е, не от утре, не от други ден, не от преди 3 месеца да е почнало нещо, или от преди 3 години. Не, от следващата година. Нещо ще ли да почнат да правят някакви инициативи, за да ни се вдигне живот. Ами до тогава какво ще правиш, бе, идиот? Какви са тия глупости? Той е министър-председател, но от следващата година, когато вече са изборите, тогава ще трябва да прави нещо за... Вижте колко му е акъла на тоя. Защото до година е предизборна година. Той тогава, преди изборите, ще трябва да почне. Вижте го как се го казва. Как може такъв цинизъм, такова безобразие? От до година ще почнем да правим инициативи. А ти за какво си 3 години там? Какво направи? Нали това ви е задачата? Някаква задача. Направи инфлация. Почти хиперинфлация, Виденова. Разбойници такива. Лъжловци. Аман от вас. В задачите си за защита правата на трудещите се държавата ще подкрепи синдикатите, каза премиерът. Това е ангажимент на една социална държава. Аз много пъти съм писал за тази така наречена социална държава. Нонсенс, нали? Огромна лъжа, червена лъжа. Така пурпурно-червена комунистическа лъжа. Социална държава. Държавата е толкова по-социална, колкото по-малко се меси в работите на хората и им дава свобода и има доверие в техните способности да се справят сами. Държавата, която обещава, че ще помага на всички, е една разбойническа, лъжлива държава, сее илюзии, за да граби хората. Това е цялата история и на комунизма, и на социализма, и така нататък. Между впрочем, ето бившия германски канцлер Шрёдер се продаде на руснаците. Ляв, европейски ляв, продаде се. Подписа като държавен там чиновник договора за Северен поток, нали така се казва, газопровода, и след това, като вече освободи поста си, държавния си пост, мине на огромна заплата на руснаците в Газпром. Ето това са тези шарлатани по цял свят с лявата фразеология, дето бодалкват бабичките с оскъдни мозъчни потенции. БСП винаги била устоявала своите ценности, но тези ценности ги защитавала, когато била в опозиция, когато била на власт, било много по-трудно, пък коалицията била лоша и така нататък. Просто аман. И добре, как пък никой малко няма ли така чувство, усет, че той се е погаврил с тази реч, че не знае какво казва. Ама нека да си чупат главите. Лошото е, че и ние страдаме от тях. Приятен